се задължена да кажа няколко думи, защото много се заиграха с биологията и с мозъка и аз. Така, значи по-важна е връзката не между лявото и дясното, ами с кората на предния мозък. Тоест, висшата нервна дейност е вселенска или първа и втора сигнална система, дето ги спрягаш. Така, искам да благодаря на прекрасния випуск 95. Дори имах идея, но само на хартиени такива варианти имам снимки. Някъде из Фейсбук съм ги поствала, може би, в кабинета по биология. Боби, сега се сещам. Там с някакви пици ли ядяхте, какво закуски. Много се радвам за ентусиазма за тази среща. Искам от името на всички по някакъв начин да благодарим на Диана, защото тя дистанционно изнесе цялата организация. Много отговорно подходи и благодаря и за това, че ме поканихте и мен. Изключително ми е приятно да ви видя всички. С някои се виждаме. Радвам се, че вашите деца, голяма част са и наши ученици. Аз все още съм съпричастна към училище. И че са наши ученици. И чинтовата общност, така или иначе, в поколенията продължава да се разширява в града. Искам да ви пожелая да сте здрави, да имате този ентусиазъм и усмивки, с които да се срещате и да ви поканя на едно коло, да речем. По избор на водещия конфликт. Госпожо, преди хорото искам да кажа